Устыдемся. Говоря простителност. Говоря простителност. Говоря простителност. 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 Изговарям към Тебе пълнотата на пророческото служение. И се ядосвай повече, Бог Ти е дал това сърце. Тебе е опорочно има взгляд. Бъди свободна. Бъди свободна. Бъди свободна. Ladies, forgive your man.
Поемете отговорността да бъдете водачи на семействата си, на жените си, на децата си, за вашите хора. Бъдете мъжете на Бога, които Той ме призова да бъдете. Мъже на Бога, бъдете окуражени. Изправете се, мъже на Бога. Бъдете мъжете, които Бог ви е призвал да бъдете. И жени, аз съм удовлетворен с вас. Молете се за съпрузите си, за мъжете. Молете се относно вашите малки момчета. Когато пораснат, да бъдат мъжете, които Бог ги е призвал да бъдат. Аз вярвам. Аз вярвам. Филис също вярва. Тя очаква. Когато ние се върнем другата година, ще имам повече мъже, отколкото жени. Изправете се, мъже на Бога. Вие сте първородния плод и вие имате отговорност. Оставете, нека отново да го кажа, оставете игрите. Оставете забавленията по телевизията. Оставете нещата, които ни разсейват. Оставете също и пиенето. Поемете отговорността като мъже. Бог се нуждае от мъже. Това е само Бога. И ще изправете и бъдете Божиите мъже. И това ще промени семейството, ще промени общността. Работата ви. И това ще донесе благоволение пред други мъже. Те ще ви зачитат повече. И ти ще кажа, кой е различното в тебе? И вие ще бъдете способни да кажете, аз служа на Всемогъщия Бог. Аз служа на моя Отец. Моя Отец се грижи за мен. Той е този, който е на моя страна. И аз съм радостен да го познавам. И те ще кажат да. Защо ще видят промяната във вас. Отново нашия тим, ние благославяме, благославяме ви. Този мъж също е първи плод. Той току-що опита Римляни 5 глава. Той усети любовта на Бога, която го доведе към покаяние. И той е тук тази вечер. Той може би не се чувства достатъчно квалифициран да се моли за вас. Но Бог работи в сърцето му тази вечер. И Бог е видял неговото сърце и той е показал добротата си към него. Така че той е чрез ходатайте. За бащата, който искаше да го представя на вас. Ето един баща с 4 деца, как се ходатайства за вас тази вечер. И Бог иска по този начин да ходатайства. Ние не можем да направим нищо, освен да приемем нашата отговорност. И аз ви казвам, ако ви поемете тази отговорност, започнете смело да влизате напред. И когато вие се хванете здраво за Бога, всички други глупости ще падат. Още едно нещо искам да кажа. Ако аз нещо сбъркам, може след това да обвините Джери. Мъже, обичайте жените си. Не само ги използвайте за секс. Някои от вас трябва да променят такова мислене. Някои от вас трябва да се покаяте. Защото използвате съпругите си само за секс. Ако някой е достатъчно смел за това да се покая за това, ние ще се молим за вас. Някой смел ли е достатъчно? Някой, ако е смел достатъчно, каже да се смел. Обичайте жените си. Обичайте ги. Това е едно от най-святите неща в брака.
да обичаш съпругата си. Когато ти обичаш съпругата си, другите неща просто се случват. Това е обещание на Библията. Но на първо място обичай. Аз искам да ходя в стъпките на Исус. First comes the humility. Първо идва смирението. The path of suffering and self-sacrifice. И това е пътят на саможертвата и на смирение. And once that is solid. И след това идва една здрава основа. It can bring you up and honor you. И когато ти си смирен, когато ти си готов на саможертва, след това тази здрава основа, той след това те вдига. So know that you are a man of God. Тогава ти разбираш, че ти си мъж на Бога. That is how the King of Glory sees you. И царя на славата те забелязва. Right now. Точно сега. That's how you stand before your King. Докато говориш пред твоя цар, докато стоиш пред твоя цар. It's finished. Свършено е. Jesus finished it. Исус го завърши. 2000 years ago. При 2000 години.